Изкуството е приключение в непознат свят за мен и ако иска някой да го изследва, трябва да поеме риск. Zoran, thank you so much for welcoming me here into your atelier Print Nest. I've been checking out some of your printmaking work and it's incredible. Please tell me and all the people more about you as an artist. Thanks, Emma. Аз съм тук почти 20 години, но съм по принцип от Охрид, Северна Македония, но дойдох тук да уча академията и не знам, това изкуство, печатната графика нека си ме грабна. Нямаше никаква история и някакъв бекграунд на нещата, просто това ме грабна. И така и все още го правя от тогава. И да, заедно това с още 4 човека създадохме студиото, което много си го обичаме, както отвътре, така и отвън. Нали, видя стената на Glow, страхотна е. И както е нашата така визия и мотивация напред, това нещо го правим за любовта към печатната графика. Или it's for the love of printmaking. Браво! И разбирам, моят български е супер. Така е, супер е. С колегите от ателието, когато завършим някакъв проект или изложба, или аз завърша някаква дадена работа и съм много щастлив от това, както се казва на български, трябва да се полее. Джеймисън, който е с тъмната бира на тази серия, много ми харесва, защото нека си натурално преминавам и това, което аз започвам с бирата и след това продължавам с уиските, тези неща почват с мен. Мисля, че тази серия на Джеймисън е страхотна. Yeah, and I am loving this one in the winter time as well, especially now that it's snowing. And try it in an Irlandska cafe. Try it with coffee and cream. Thank me later. It's so good. В нашето ателие най-вече се използва класичната техника на графичното отпечатване, както Еофорт, акватинта, суха игла. Те са дълбокопечатни техники и това, което правим почти всеки от нас тук, винаги сме отворени за експериментални неща, но най-често правим това. Темите, идеите идват най-често, всеки отделно ги прави. И е, може би, най-често е, може би, социални теми, но и такива, които по някакъв начин си ги живял ти като човек. Както казах, нали, все пак изкуството е нещо лично най-често. Тези техники не са много така използвани в този момент. Били се, те са сигурно от 15 век, 14 век най-често направени нещата, но все по-малко и по-малко хора ги използват, но пак аз виждам любовта към това нещо и когато печаташ, и отваряш хартията и това, което си го направил, виждаш, това е най-голямата изненада и може би това е разликата помежду другите изкуства, когато, например, живописта правиш, ти виждаш какво правиш, но в графиката не знаеш до последния момент. Дигайки хартията, тогава осъзнаваш какво си направил или дали имаш удовлетворение от това или не, или трябва пак да го поправиш и така и тя игра постоянно борба, нали, както се казва на човека, с техниката и с идеята и всичко. Това е комплексно нещо. И това е любовта към това нещо. Какво е изкуството за теб? Изкуството е приключение в непознат свят за мен и ако иска някой да го изследва, трябва да поеме риска.